Добро утро, вие гледате Събуди се. Стотиците милиони, които българите в чужбина пращаха у нас, станаха десетки. За последната година те са се стопили до 14,9 милиона евро, което е 8 пъти по-малко в сравнение с периода преди пандемията. На какво се дължи това, сега ще научим от нашите репортери, но първо към Лондон и Поли Трифонова. Здравей! Здравейте! Намалението на емигрантските пари наистина е много лоша новина, тъй като години наред те бяха повече от инвестициите, които чужди фирми правят в страната. А емигрантите подпомагаха издръжката на роднините си в България, инвестираха в имоти, в бизнес, който да подсигури собствените им старини. Пандемията обаче сложи край на това. Спадът на парите от Великобритания е най-сериозен. Вижте още защо е така. Ваня Костадинова живее в Англия от 6 години. Тя е учител в българското училище в Бейсингстоук и покрай работата си контактува с десетки сънародници на острова. Хората, които изпращаха пари към България, според мен вече не са в Великобритания, тъй като една част от тях се прибраха още преди пандемията. Други хора се прибраха още по времето на пандемията, когато останаха без работа и не можеха да си плащат наемите. Други проблема и с Брекзит. За мен Брекзит беше голяма грешка, тъй като много от хората не успяха да си оправят документите за пребиваване. И всички тези хора, които сега можеха да бъдат тук, те най-вероятно са се насочили към други държави. Преди да напусне Европейския съюз, Великобритания обикновено беше в челната тройка на държавите, от които идват най-много пари в България, заедно с Съединените щати, Испания или Гърция. Сега обаче номер едно е Германия. През първите 3 месеца от годината българите в Германия са изпратили в родината 8 милиона евро, докато тези в Великобритания под 4 милиона. Много мои познати се върнаха по родните си места. Едни заради финансови проблеми. Имаме семейство от българското училище, което се върна, не знам поради какви причини. Те си имаха собствен дом, собствен бизнес. Имам мой познат, който също се насочи към друга държава, отиде в Германия пред сестра си. Работеше тук във ферма. Рекордната за последните 40 години инфлация в Великобритания сигурно допълнително ще намали емигрантските пари към България. Моето семейство не изпраща пари на близки. По принцип, като всеки нормален българин, имаме кредити и изпращаме пари само за кредитите. На близките не изпращаме, за слава Богу, те успяват да се справят все още. За щастие, аз и съпругът ми имаме работа, така че не ни е проблем да се справяме все още. Виждам, че всеки ден цените растат. Все пак сме живяли в България, израсли сме в България по времето на социализма и не ни е проблем и нищо не може да ни изплаши. За Събуди се, Павлина Трифонова. И от Лондон към Северозапада, където парите от горбечи също започва да намаляват, но защо? Сега ще ни каже Виляна Борисова. Здравей! Добро утро, Марина. Така, в Северозапада почти няма семейство, на което близките или роднини да не са в чужбина и да там да работят и да им изпращат пари. Статистиката за страната обаче сочи, че през месец март тази година българите, живеещи и работещи в чужбина, са изпратили към България 13 милиона евро. През 2019 година, преди пандемията, също през месец март, хората, които работят и живеят в чужбина, са изпратили от нас 113 милиона евро. Живот с пари от чужбина. Така оцелява семейството на Албена в монтанското село Ерден. От чужбина са майка ми, пастрока ми и двамата ми братя. Там се занимават с ягоди, засаждат ги, обират ги. И така вече 10 години. Всички изпращат част от изкараното в Испания към България, но последните месеци парите към Албена рязко намалели. Разликата е около 70%, защото имам спомен преди коронавируса, преди войната в Украина, от една заплата, която е 1200-1500 евро, половината идваха при мен, а сега са примерно, ако е заплатата е 1500, при мен ще дойдат 250-300 евро. Разходите на българите там също скочили и вече издръжката им е драстично по-висока от преди COVID-пандемията, разказва Албена. Олиото при нас за литър е 6 лева, а при тях за литър от 3 евро е станало 5,50 до 6 евро.
Хлябът е оскъпен. Не говорим за цигари, за кафе и за такива неща. Говорим неща от първа нужда. В смисъл, те не се лишават от храна, обаче купуват продукти за готвене, за приготвяне на домашна кухня, за да не се купува суха храна, която отива по-бързо. Жената обаче в България не може да си намери постоянна работа и разчита много на помощта от близките й. Пример давам с тази фурна, която закупихме с парите, изпратени от тях. Вложихме ги веднага и я закупихме, защото трябваше, нямахме. След около месеца Обена очаква роднините си отново в България. Но в крайна сметка отново ще заминат, защото тук няма препитание. Много е трудно да намериш работа, която да е постоянна и да се задържиш на нея. И пак ще работят по 10, а понякога и по 12 часа на ден. За Събуди се, Биляна Борисова.